Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Аз ще купя подаръци на жена ми, на детето. И не само. Стартови джакпоти от 1 и 2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкият тото пункт. След изигралата последна контрола на Ботев Холдинг също верен резултата завърши 4-0 за Ботев Холдинг. Точно след една седмица и след 8 дена да очакваме разсъдата на Лазур, за да можем да пожелаем успешно начало на Ботев Холдинг срещу Локомотив Холдинг. Let's go.